Аз правя клип, не се притеснявай. Отивате директно в YouTube. Всичките. Пусни ми по интернет. Това е там да поставя на чисто, това е неудобно да изразим. Тя е за дяджовна, така бира се пие. Не вика много това погоня. Да, бе, да. Това, като ги почем има за още едно вдолу. А то не е хубаво да го разбавяме. Изгори набързо. О, там има едно пробито. Самото го задушава, че иначе не може да стане до него. Нещо друго бе. Да, ако речеш да ровниш на това... Лейка имате ли? Не, с какво си? Не. Там при Косила имате една лейка. И от време на време поливате там. Не, прави се с хотелче с... Йонка! Лейка и ги поливат. Не ги правим. Да, почне да запише нас. Къде почне да запише го... Само там, къде го удари най-пред. Говорите сега в момента, как е тази скърча? Като разбърнеш малко дум, и толкова да разбърнеш и да... Тя видя бомбоните. Я да ви казвате. Не. Какво съм ми купила на нея? И дай бомбон. Дай, аз ще дам бомбона, просто Ти взима ли?